Един селянин си обра лозето, докара гроздето вкъщи, взе дебело дърво и хубавичко намачка гроздето в една каца. Децата взеха паница и почнаха да пият гроздов сок. Гроздовият сок беше много сладък и устните на децата залепваха. Пчелите от градината също долетяха. Налепиха се на кацата и започнаха да пият от сладкия сок. Дойде и един бръмбър. Тежък и тромав. Помириса и се наведе да пие. И понеже беше тежък, падна в кацата. Селянинът го извади и го хвърли на кокошките. Нека го изядат кокошките, каза селянина. Пчелите като смучат сок и после правят мед, а бръмбъра нищо няма да направи. Така, аз ще го този бръмбър. Кокошките изядоха бръмбъра. Пчелите се прибраха в кошера а селянинът пресипа сока в една бъчва. Бъчвата беше в мазето, настудено и тъмно. Много хубава дъбова бъчва. И селянинът си мислеше: Ей, няма по-хубав съд от този. Гроздовият сок постоя няколко дена на тъмно в бъчвата и почна да се сърди, че са го затворили в тази тъмница. Децата отидоха при бъчвата и видяха как той се сърдеше, пенеше и заплашваше, че ще изляза от бъчвата! Ще изляза! Разбира се, той не можеше да излезе от бъчвата, защото тя имаше дебели дъги и здрави железни обръчи. Селянинът каза на децата: Хей, ще се посърди той малко, пак ще му мине. Един ден той запуши отвора и в бъчвата стана толкова тъмно, колкото не е било и в пещерата на Али Баба и 40-те разбойници. През зимата селянинът слезе в мазето, седна канан, завъртя канелата и наточи вино. Опита го. Първата глътка беше малко горчива, но после му се ослади и той изпи цялата кана.
И понеже му беше много сладко, той наточи още една кана и изпи и нея. Хайде на здраве! Когато се изправи, за да тръгне навън, селянинът усети, че някой го побутна отзад. Я не се закачай, каза селянинът на онзи, дето го побутваше отзад. Но като се обърна, видя, че там няма никой. И тъкмо да тръгне, онзи, дето се спотайваше отзад в тъмното, го спъна. Хей, как го спънах? Селянинът едва не падна и като се подпираше на стената, се взираше в тъмното. Но не видя пак нищо. Само бъчвата тъмнееше пред него. Ей, лоша работа! Страшна работа! Изглежда, че някакъв разбойник се е вмъкнал в мазето. И ту ме бута, ту ме спъва. И той извика жена си. Жената донесе една лампа донесе и провериха навсякъде, по всички ъгли провериха. И под бъчвата даже погледнаха, ама никакъв разбойник не откриха. Ей, мъжо, ти си пил от виното си пил, а от виното по-голям разбойник няма по-голям разбойник. Ей, той ли? Каза мъжа. Че тя, ако е такава тая работа, аз ще го намеря този разбойник и ще му дам да се разбере. Излезе на двора, онзи го побутваше и спъваше, ама селянина си размаха шапката, почна да пее и викна на жена си. Хей, жено, видя ли? Виното не е никакъв разбойник, ами е песнопевец. Ей, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Песнопевец! Селянинът си продължи по пътя, онзи го побутваше и искаше да го събори, но и селянинът не беше глупав. Легна до оградата и каза, че вече никой не може да го събори.